Ариел, добре ли си? Той дори не ме чува! Аз просто не съм като него, не виждам нещата като него. Ай, не разбирам как свят, който прави такива чудни неща, може да е лош. Приказна вещ, сладка на вид, чуден комплект имам тук тайно скрит. Кой ли не си е мечтал за моя свят, миг поне. В този простор аз имам свой, кът с богатства и тайни безброй. Знам, че си мислиш сега, да, има всичко тя. Най-прекрасни неща тук са скрити и красиви дрънколки без тях. Да ти дам ли една? Добре, избери си. Искам аз друг живот, не познат. В хорския свят искам някой ден, само за миг, що е танц да видя, как ли така лесно. Думата беше? О, вървят. Смерки далеч, как да стигнеш ти, те с крака да танцуват могат и се разхождат по... Как се казваше? Път. Слънчеви дни, горе искрят, гледам как тичат, скачат, вървят. Мога ли аз да стана част от този свят? Всичко ще дам, да и да дам вън от водата. Искам над мен поне за ден топли лъчи. Всички бащи там са добри, само тук мъмрят си децата. Как же това да танцувам свят на мечти? Аз искам да знам за живота там, странни загадки и думи тайни, що е огън и как гори с толкова лъм. Що ми да дам, с радостен бях, ще опозная топлия бряг. Да можех аз да бъда чак.